дадох му one dick, той иначе още е тук, не е отишъл да вземе оръжие, нито да ги фланкне, нищо. Викторе, иди на то. Браво! Вики. Не смени позицията, грешка. Добре, смени я. Мръдна, задвижи. Ей, изюмбил, шегуваш цветята, гаси са по стълбата, идва, подушвам го, качи се нагоре, бей, църво отясно завий, бе, отясно нагоре. Аз ти кам сигнал йок. Нагоре надолу, къде не познаваш му, ай наляво и надясно е трудно, нагоре надолу обаче. Добре, какво се знае, се зададе само долу. Виктор Седъл си изкарах HDMI от монитора, няма сигнал просто, но сигнале! А, нищо, Вики. Да. Важното е, че разнообразяваш. Не, важното е, че съм по-нагоре А? от турската машина. Не, бе. Молев е в Добре, бе, окей.